Ами, мисля, че не трябва да ми напишеш шаска, защото не е така. И ще ти покажа бележката. Момент, защото я залепих. Оп. Грубо са се измали. Оп. Си я залепя пак. Мисля, че трябва да се престрашиш да влезеш в секс шоп, за да ми вземеш подаръка. Иначе на близалка съм доволна. Така и не разбирам защо съм в множествено число. Ти си тотален гений. Ясно за какво си заместиш в БНГ. В момента ми пишеш някакви пълни простоти, които не мога да разбера. Значи, какво мисля с тебе? Ти си пич, хубав си. Повече не се прави с старост отгоре, защото лязаш на някой. Не, няма да казвам, защото ще се разсвърдиш. Трябва да се върнеш по-бързо. Вършай се по-бързо. Да. Имаш я характер. Известно време ме гони късата памет. И забравях какво съм казала сега, иначе си хубав. Не знам дали го казах. Не знам, че е по-хубаво да се отезжикова. Поне една година да се нарадвам, че имам познати там. Не знам. В момента единственото нещо, за което мисля е как ще си намеря кърпички, защото съм болна. Вземи ми кърпички от Австрия. Не знам какво мисля. Не знам какво мисля, но много ще обичам. Познавам, обаче не става много горещо и трябва да отидем да се оправям, защото съм много късава. И да, това е. Али и да се връщаш по-бързо.